Въпреки дъждовното време, гвардейският оркестър посрещна гостите пред театъра. Тази година тема на зрелищния спектакъл беше любовта. С приза за цялостен принос към българското изкуство бе удостоен големият български драматург Константин Илиев. Театърът е нещо, с което може, без което не се обира. Може да се живее без театър. Не може без хляб и вода. Само че човек живее именно за тези неща, без които не се обира. Не се обира именно без любов. Може да живее без любов. Само че животът без любов няма голяма стойност. Една от заслужените и силно оценени награди бе тази за главна женска роля. Взе я актрисата Меглена Караламбова за ролята на майката в Разговори с мама. Абе, не е лошо да речи. Значи, ти же мамо. Знам, че това винаги пада. Но винаги съм харесала страшно тази статуетка на Чапа. И съм много щастлива сега, че тя е в моите ръце. Колеги от Академия с тя, приятели, благодаря ви, правите ме щастлива. Благодаря ви. Водещ на церемонията Аскер 2017 беше актьорът Веселин Ранков.